Сега обаче ние продължаваме с нещо свързано с COVID-19 и пандемията, но по-скоро от гледна точка на трудовите ни права. По време на кризата и за личното ни пространство, изобщо може ли да се направи разграничаване в условията на работа от вкъщи, къде е личното ни пространство и къде са ни работните задължения. За това ще говорим сега с Жасмина Сара Иванова, експерт защита на работодателските интереси в Българската стопанска камара. Здравейте. Здравейте. И Тодор Капитанов, национален секретар, отдел защита на синдикалните права и трудовите конфликти КНСБ. Здравейте. Здравейте. Кризата COVID-19 със сигурност направи една нова организация на трудовия процес, такава каквато никога до сега не е съществувала. Показа повече възможности или повече проблеми? Нека така да започнем. Не е причината COVID-19 за това разпределение на пазара на труда и формите на работа. Още от преди повече от 10 години два пъти нараства процента на хората, които работят вкъщи и работят през платформи. Така че COVID-19 просто катализира допълнително разговорите, които сега следва да водим за работа от дистанция и формите на защита на работещите и най-вече за работното време. Да, през години са се увеличавали тези хора, но тази година със сигурност процент е много голям. Много голям е. Знаете ли, че по статистика на Националния статистически институт над 50% от работещите българи използват онлайн форми за комуникация в работата си. От имейл до всички други платформи. Те са стотици, да не кажа хиляди. Не знам дали е удобно да ги кажа в ефир. Да, те се знаят така или иначе, но и хората са запознати. Но тогава да поговорим за това, от тук нататък тези навици и тази организация ще се запази ли спрямо работодателите, имам предвид? Харесаха ли си я? Действително, през последната година много неща се промениха. Промениха се както за работещите, така и за работодателите. Всички ние трябваше в рамките на няколко дни да прекроим своите навици, да прекроим трудовия процес и да може да се настроим към новите условия. Действително, много нови моменти възникнаха, както чисто технологични, така и психологически, защото цялата тази промяна, смяната на един режим с друг, няма как да не повлияе на трудовия процес. Но тук ще добавя, че така или иначе българското законодателство не е празно по отношение на дистанционната работа. Как се гарантират трудовете ни права тогава? Хайде да поговорим за това законодателно. Тя е уредена тази материя за дистанционната работа в Кодекса на труда и тук ще си позволя да направя един преглед на историята на това законодателство. Европейските социални партньори имат една автономия да сключват споразумения помежду си, които след това да се пренасят на национално ниво. И в рамките на този социален европейски диалог има сключено споразумение, което е свързано точно с дистанционната работа още през 2002 година. Да, но реално сега станаха малко по-различни. 2011 година то се пренася в българското законодателство благодарение точно на споразумение между социалните партньори. Така че ние имаме законодателно уреден тази материя. Да, но господин Капитанов, тогава разбирането за работен ден, за работна седмица, претърпя ли някакви промени? Чисто законово не. Госпожа Сара Иванова е напълно права, че в българското законодателство тези неща са уредени. Въпросът е друг. Доколко се спазва това нещо и доколко не спазването влияе на психическото и физическото здраве на хората. Изследванията показват, че в последно време над 30% от хората посочват, че работата от вкъщи предизвиква този елемент на синдрома да съм винаги на линия. Това означава, нали, да съм винаги на разположение 24 часа денонощно на работодателя си. Тоест, след приключване на работното време, много хора продължават да работят, продължават да получават нареждания по имейл, по някаква друга платформа, която използват. Така че една европейска директива, която в момента се готви, тя е много навременна и трябва да се случи от утрешния ден, за да могат да се защити преди всичко здравето на работещите. Това не го ли съобразяват работодателите? Нарочно ли злоупотребя, така се задавам въпрос, или просто се случва?
Надали голямата част злоупотребяват нарочно, както се изразихте. По-скоро действително става въпрос за един нов режим. Цялата тази тежест, която, разбира се, понасят работещите, се понася и от работодателите, защото те също вече трябва да променят и начина, по който и контролират работния процес. Абсолютно е прав колегата от КНСБ, че има много нови моменти, има много нови предизвикателства, с които се сблъскваме всички. Добре, има ли оплакване? Имате ли сигнали? Те не са нови моменти, имаме сигнали. Темата за КНСБ не е нова. От преди две години в цялата страна направихме една кампания точно с тази тема и се срещаме с работещи от всички сектори. Няма сектор, без значение дали е в публичния или в частния сектор, където хората да не се оплакаха от някакви подобни злонамерени или пък от липса на хигиена на общуване дейности на работодатели. Ще ви дам само един пример. Мислите ли, че е редно работещ, без значение в коя сфера, да получава обаждане през нощта, за да може да свърши някаква работа още преди да започне работния ден? След което той се налага да събуди още 3-4 свои колеги, за да могат да свършат работа. Това, има сигурно професия, които това може да се случва и го налага просто професията. Не знам кое може да го налага. Знаете ли докато? Много са ни будили нещо? Нас през нощта като журналисти, само да ви кажа, не например. Не знам на работа сте, но това да със сигурност води до тревожност, до депресия, до изтощение, до проблеми с съня. И знаете ли кое е другото, което не си даваме сметка, че това влияе изключително много на семейните взаимоотношения. Нали знаете как на всички дечица и тинейджери в момента всички им казват, бе, дигни си главата от този телефон, бе, стига си идеално на компютъра, на таблета, ще ти си изкриви гръбнака, няма си хваниш гадже, ще ти закърнее мозъка, така както и тази грижа към децата, така трябва да е към работещите. Защото колкото повече се употребява с работното време, ние ще бъдем толкова по-физически нездрави, толкова по-психически нездрави, толкова по-лоши лични семейни взаимоотношения. Да, но нека да погледнем и от другата страна нещата към работодателя. Той как може да контролира човек, който не е там в офиса? Злоупотребява ли се в тази посока? Трябва да съм на работа, обаче си върша друга, домакинска, например. Ще започна от това, че е много важна разяснителната роля, която колегите от синдикатите извършват и обясняват на работещите техните права какви са. Това е много важно и работодателите също държим, работодателските организации държим на това. Със сигурност те им разясняват какви са правата им и по сега действащата уредба, че пак важат същите правила за работния ден, пак не може да има извънреден труд без да са на лице предпоставките, законовите предпоставки за това. Разбира се, че е много трудно и за работодателите, защото тук също могат да се използват вече съществуващите уредби, че той може да предостави и предоставя електронните технически устройства, но също това може да бъде и грижа на работещия. Но по всякакъв подобен начин и двете страни трябва да способстват за доброто протичане на работния ще процес. Ще продължи нашия разговор, но нека да го конкретизираме с един пример за това наистина как са взаимоотношените работодател-работник в тази ситуация. Примерът от Благоевград. Нека видим. Кристиан Ефремов е служител в международна компания в сферата на финансовите услуги. Вече почти година работното място е домът му. В началото при първата вълна бяхме принудени. В смисъл нямахме избор, трябваше да работим от вкъщи, защото в нашата фирма има и производство и трябваше да са по-малко хора в самата сграда. Казва, че спестява много време, когато не се налага да пътува до офиса, но работата от вкъщи има и много недостатъци. Трудно разграничаваш времето, когато работиш, кога почиваш, почивката не се усеща, но непрекъсто си пред компютъра. Вкъщи тези неща се преливат и неусетно прекараш по-дълго време пред компютъра, определено. Кристиан е женен отскоро и е принуден да дели своето работно място със съпругата си, тъй като тя също работи от вкъщи. Когато аз съм в среща и тя е в среща, може и да си пречим и затова понякога се налага да се разделим. Но в повечето случаи си работиме в едно помещение и няма проблеми. Според Кристиан, качеството на работа не се променя, независимо дали си в офиса или не.
и споделя, че ако може да избира, би редувал посещенията в офиса и работата от дома. Като цяло, според мен е наистина добре хората да могат да избират. Говорим за хората, които имат възможност да работят от вкъщи, защото в определени ситуации е предимство. Надява се, че когато нещата се успокоят, неговите работодатели ще помислят за вариант на редуване. Този репортаж доказва колко е трудно изобщо се докаже, например, извънредния труд. Има ли такава възможност? Има такава възможност. Въпросът е, че когато разпределението на работното време от дома е оставено в ръцете на работещият и предвид зависимостта му от работодателя, много често се злоупотребява с това работно време, дори и извън работното време. Искам да ви дам един пример как е решено това нещо в две от големите страни, Франция и Германия. Примерно в Германия, в една голяма фирма за производство на автомобили сред Пернишкия регион е популярна, още от 2011 година, това преди 10 години, менеджмента на фирмата е взел решение, че от 6 до 7 сутринта, от 18 часа до 7 сутринта, служителите нямат, им се блокират служебните имейли. Тоест, дори да искат те да влезнат в да свършат някаква работа, чисто административно е забранен този достъп. Така че нали, това е време за почивка. Във Франция с законодателство, което е предизвикано от синдикатите и работодателските организации там, се прие закон, в който хората имат право след 6 часа да не вдигат своя телефон по служебни, заради, по служебни цели. Тоест да ги търсят клиенти, да ги търсят колеги, да ги търсят работодател. Тоест има начин по този и с този подход. Точно така. А що се отнася до това, колко сме ефективни работейки от вкъщи? Същото ли както в офиса? Зависи от конкретния човек и зависи от конкретните екипи. Всичко е и до вътрешна организация във фирмата. Много е важно проблемите да бъдат решавани на фирмено ниво, там където хората най-добре се познават, най-добре познават клиентите си, най-добре познават същността на своята дейност и могат да уредят нещата много по-детайлно, отколкото биха били уредени на едно по-високо ниво. Но когато говорим за проблемите, които възникват, аз пък се сещам и за още един проблем, който за работодателите възниква. Това, например, е защитата на информацията. Там, където имаме фирми, които са с висока степен на важност при информацията. Това, когато се работи дистанционно, също се поставя под един риск. Така че, действително, проблемите са многоаспектни. Надяваме се, че ще можем да ги уредим и дано пък в един момент изчезне обективния фактор, който ни причинява всичко това. Дано, аз лично пък и вие сигурно познавате хора, които от самото начало на пандемията работят от къщи, вече са забравили какво е да станеш рано сутринта и да тръгнеш на работа буквално, защото тръгването на работа да отиш просто в хола, например, да се отвориш лаптопа. Така е. И мечтаят за момента да се върнат към онази нормалност. Видяхме доста интересни сюжети в онлайн работни процеси. Продължаваме да следим какво ще се случи в следващите месеци, а тези неща, които маркирахме сега и законодателно, може би трябва да се помислят и от някои фирми. Не е само законодателно, всъщност, то е нормативно в вътрешни правила, да, колективните трудови договори. Точно така.